Please listen. I pray you have ears to hear. Enduring the unspeakable. Breathing fear with every breath. Their silent screams unanswered. Afraid. Will anyone rescue me? Will you carry me away? Bring me to a place of no suffering or pain. Прекрасен пирует. Прекрасно изпълнение и за София Рафаели. Наистина. Ами, това ще е епична битка, можем да кажем със сигурност. Нежна, много чувствена композиция, спасяване. Музика, така, гласа на американската певица, изпълняваща християнска музика Лорън Дейгъл. Хубаво поставено, както обикновено при Рафаели е мислено. Ами, всъщност компонентите, които